Иновативната програма беше представена на редовния брифинг на ръководството на община Тунджа, в който участваха и представители на агробизнеса. Всяко от стопанствата е подготвило едночасова анимирана интерактивна програма от характерни за производствата в нея дейности. Посетителите, интересното в концепцията е, че посетителите не просто наблюдават и разглеждат, а участват пряко в обичайните дейности, в подготовката на продуктите, а накрая дегустират от плодовете на труда на младите тунджански земеделски производители. Програмата на гости на Тунджа ще бъде администрирана от община Тунджа. Тя е насочена към учебни, детски заведения, социални услуги, неформални групи от деца и родители, туристи и посетители на общината. Стойността на посещение на група до 15 души със съответната дегустация на характерните за производство продукти е 200 лева, които се заплащат директно на фермата срещу съответния разходооправдателен документ, а за група до 30 души съответно 300 лева. Програмата и включените в нея дейности са съобразени с образователните планове на учебните и детски заведения и имат силно социализиращ и популяризиращ територията характер. През месец март ще бъде подробно представена концепцията на програмата на инициативата на гости на Тунджа, както и включените в нея стопанства и млади производители на земеделска и преработена продукция, а през месец април ще стартираме и дейностите, включени в нея. Община Тунджа ще добавя към програмата и други местни стопанства и производства, както и занаятчии и народни читалища, като условието е да бъде представена ясна концепция за едночасова програма за посетители, включваща образователни, социализиращи и популяризиращи територията дейности. В по-глобален план с инициативата община Тунджа се стреми да презентира населените си места като алтернатива за млади семейства, които са решили да отглеждат децата си близо до земята и традициите. Целта на инициативата на гости на Тунджа е да дадем публичност на територията, на характерните производства, на това, което се случва в нея в момента и като перспектива да дадем импулс и на други млади хора, които са на крачка на това да направят пътя към българското село, към тунджанското село и да отглеждат своите деца близо до земята и традициите, като същевременно с това осигуряват и своя поминък въз основа на местните дадености, характеристики, традиционни производства. Неформалната комуникация, организация на инициативата показва, че от страна на нашите учебни, детски заведения и социални услуги тя се радва на един изключително широк интерес. Нашата работа от тук нататък е ние да направим графиците за посещенията на тези ферми, да ги направим максимално публични и да бъдат припознати като място, в което млади семейства, неформални групи, туристи да прекарат един час близо до тунджанската земя, до характерните производства, да се докоснат до плодовете и да усетят община Тунджа още по-близо до себе си, като едно предпочитано място, като една желана дестинация. А за учебните детски заведения това е част от образователната програма, която е включена в учебните им планове. За социалните услуги това е прекрасна социализираща среда, в която нашите потребители на социални услуги да намерят една алтернативна, добра среда, в която да се усещат по-щастливи и да се усещат близо до нашите корени. Първите участници в програмата са млади земеделски производители от Гълъбинци, Ханово, Робово и Голям Манастир. Може да засаждат с нас, да правят семена. Има си отделни форми зависи от възрастта на хората, защото сега има по-възрастните хора знаят как се слагат семена, дечицата принципно не знаят. Започваме от процеса, който е най-важен, принципно семената. Те са най-важни, защото ние си правим от началото до край всичко. И има страхотен интерес до сега с това нещо и се радваме, че община Тунджа подават ръка и на всички нас, защото колкото повече хора знаят, толкова повече такива фермери като наш могат да, да има шанси за нас да се знаят нашите ферми и да знаят хората ние какво правим. Първите посещения на групи от общинските училища на гости в земеделските стопанства са планирани през месец април.